Кой е най-добрият кетчуп на пазара? Дайте да разберем! Добър ден, Доболцо! 23 август, петък, ние сме солмените на солото. Днес отново, нека да го направим нормално, днес отново сте с нас в тази седмица. Ние ще направим една невероятна класация, която батко Жоро ни е подготвил с цели 5 червени и кървави кетчупи от най-доброто, от най-доброто от българският пазар. За всички любители на кетчупа, които сте кликнали това видео специално, за да разберете кой е най-добрият кетчуп на българския пазар, ние сме подготвили, Жорката 5 броя, както каза Анди. Ние Жорката го бори от нас. Пет броя, на които, както казваме винаги, ние не им знаем марката, не им знаем цената, нищо не им знаем и сега ще ги класираме само единствено по вкусовите им качества от 1 до 5. Смятам, че малко бяха така ни посъветвали нашите драги зрители да сложим тази коронка, на последно място. Нали така беше? Все тая е това, братан. Аз обещах да го направя, не го направих. Аз не знам дали знаете, обаче кетчупа е всъщност, ако не ме лъже паметта, като цяло има доста сериозно историческо влияние, дори защото първата електрифицирана фабрика в целия свят на кетчуп. На Хайнц, на кетчуп, да. Електрифицирана. Електрифицирана, защо? Да, защото ми допри това са работили само през деня и вечер, евентуално на свещи, но той въвежда електричество и всъщност изнася фабриката до релсите на влака, което му позволява и лесна дистрибуция на целите американски щати и прави кетчупа толкова популярен. Много интересни неща. Това има... си начетам. Това ти казвам, ти казваш, че съм някакъв умен. Добре. Добре, така... от общо IQ в този епизод, евентуално, което може да видите. С общото ни IQ 147, добре, че си взел 7. Да. Айде, дай да пробваме, дай да не губим повече време. Аз им колко? От тук ли почваме? 36. Започваме. Значи 4, 7, 11. Взимай си от тук. Предал си 11. 736. От там ли почваме, Георги? А? Есте, бога ми. Това знаеш ли на кой им прича? Сега, бе! И с кем ще имаш през целия месец, мухник. Доста кисело. Това има доста сериозна киселинност. Да, ама мен па ми хареса. Даже по-голямо количество, така както е на тази филика, това си е кисело. Да. Не е лошо, но доста кисело. Е, да. Три. Да, това ще я ти кажа. То ще я кажа три. Аз знам какво ще кажеш. Дайте тук епизод с телепатията. Ние правим един уникален епизод с телепатия по-надолу в нашия канал, даже държа да го сложим. За да може да видите как си познаваме дори двуцифрени числа. Да, между другото, това може би е най-лесното мазане на Жорката, защото не е тревало да мажа. Само е плякнало, бе. Само е плякнало. Браво, Георги. Браво, Георги. Специални поздрави за Мария. Добре, Мария. Добре се справя обаче с плякането. Защо се изчерпя? Като този кетчуп. Така. Тук е коренна разлика. Тук са одни? Да, тук е обратното. Тук са одни. Има повече захар. Да, въпросът е, че май отива на четвърто място. Не е по-хубав. Това ще да кажа. Ето. Как го правиш? Как успяваш? Кажете ни, вие в коментарите напишете ни отдолу какъв кетчуп обичате да си купувате вкъщи. Сега като класираме, ще направим естествено и втора и трета серия на това нещо, защото кетчуп на пазара има. Има много. Много. Ние с другите неща трябва да продължим. Тук между другото ние не говорихме обаче консистенцията, тия двата качели бяха по. А, да, това е важно. Ами те си гъсти, да. Да, а този каквито трябва да са. Следващият е... Малко течньоч? Течньоче. Ето към му видите на камерата. О, тръгва, чакай. Това е кетчуп от баничките. На баничките има такъв кетчуп. Я пето място. Да. Чак на значи много водна консистенция. Гледайте. Не, стига. Гледайте. Много водна консистенция. Страшно водна консистенция. Няма сол, има малко захар, прозрачна работа, безвкусно. Взимай друго. Така малко не е добре. Значи, ако това беше малко по-киселко, така и като кетчуп си отиваше, така си върви, това пък беше по-сладко, а това е нада. Нито едно от двете. Това за мен беше много кисело, а онова следващото беше пък доста сладко. Някакси не бяха балансирани. Да, не бяха балансирани. Онова още отпада. Това е та лютеница, бе, брат ми. Да, е чиста лютеница. То е вкусно. Може да използваш за кебабчета и картофки, обаче е повече лютеница. Това е чиста лютеница, да. Смля.
Все едно сме по-течна лютеница. Да. Знаеш какво? Дръпни ги тия двете насам, защото това си е кетчуп. Искаш лютеницата да сложим на четвърто място? Еми да, защото това е лютеница. Защото е по-добре от водното. Да, водното, да, да, да. Има лойка. Мали ги тая водните зодия. Да. Сега тук въпросът е дали това, което остава, ще е по-добро, ще е по-добро от тия двете. Тези двете, защото тези двете, значи лютеницата и водата ги оставяме отстрани. Да. Лютеницата кисело... има цели епизоди с... Аз ако това не ми хареса, за мен е киселото, да. Може би ще отиде на първо. Дай да промай. После доближава. Това е доста по-различен цвят. Значи тук имаме тъмно-червено, тъмно-червено. Mm-hmm. Това е някакси по-светло-червено. Е, много се обърках. Мисля. Знаеш какво е моето предложение? Това да е на трето място, дето го ядохме. Това да направим е така. Нали? Ми не, брат. На трето място е това дето го ядох. Що? Къде ще го сложиш? На второ? На четвърто, не на второ. А, толкова зле ли? Еми, по-зле от лютеницата. По-скоро отива към водата, да, по-добре си купиш лютеницата, отколкото си вземеш това. Защото и това няма вкус на кетчуп. Да, и той е. Нито е солено, нито е кисело, нито е сладко, то е воднисто. Значи сложиме толкова зле, два кетчупа са толкова зле, че чак лютеницата ще е на трето място. Мисля, че да. Дай. Сериозна заявка. Айде да видим. Сега ако оцелим някой от скъпите марки да се тук отзад, просто ще се гръдна. Да, видим сега какво става, Жоре. Хубаво ли гледаш ти? Отзад напред. Да, толкова сериозно не съм го виждал. Защото този път сме го измислили система. Система на проследяване. И на проследяване. Да, имаме петото място, Жоре. Водата. Това е водата. Коя е тази вода? The water. Water. And the winner of red water is Bulkons. Bulkons кетчуп класик. Не мърдай много. Стой да фокусират. Ето бе, има си, фокусира си. Това между другото, това прилича на хорце. Виж, ето ги има тук хорцата, танцуващите хора. Май на епизода с лютеницата имаше такова нещо, което пак беше да. На пет. Булконс, въобще не зацепвам коя е тази марка. Имаше Булконс, имаме аз. Нали аз четох отзад да, Булконс да, марката, да, да, т.е. фирмите, защото ето, Първомай, виж какво, Булконс, Първомай. И ти да. Тогава каза, стига с чел тези фирми, бе. Да. Тогава обявихме в епизода с лютеницата, че това не са марки, подмарки, нали, под чапката на Дерон и Олинеза, а си отделни фирми. Колко пари е това? Пак цената е 2,99. 2,99 за 500 грама имате вода, пюре от български домати, захар, модифицирано ни 6-те. Лоша работа, йодиран сол, регулаторна киселинността, лимонена, оцетна, антиоксидант, оксорбирова, консерванти, калий, сорбат, натрий, бензонат, растител, пектин, ароматизант, кетчуп. Общо взето, като видите модифицирано 6-те, не е добре. Това сме го коментирали и в лютеницата. Тук няма се чуя, всичко иска да има. Жоре, вижда ли си добре четвърт? Вижда си, да не се вижда всичко, тук е точно. Филикон! И той е към воднистите, обаче със сигурност няма толкова вода. Значи тук пише съставки вода и тук има модифициране. Това 2,99 ли казваш? 2. А това колко струва за 500 грама? 2,59. 2,59. Питейна вода, пюре от домати 20%. Захар, стабилизатор, модифициране, картофено нище. Филикон е доста разпространена марка вече. Сол, регулаторна киселина, лимонна киселина, оцетна, аромат, консервант, калиев сорбат, същите гума, констант, стабилизатори, глупости и така нататък. Е, ма ти какво очакваш? Не очаквам, това не е хелти, това никога не е било здравословно, така че, освен ако не си го направиш. Ма те стабилизатори има вече във всичко. Да, ви вижда, на трето място лютеницата. Това, която е толкова кетчуп, има вкусна чиста лютеница. Значи това е много вода, това е малко по-малко вода. Така ние на нас на вкус. О, на трето място кой сложихме? Хелманс! Това лютеницата набава ли беше? Кетчуп. Между другото има чист вкус на лютеница. Дали мериш на лютеница? Дай го малко по-стабилизирано пред камера. И мериш на лютеница. Ето бе, виж как го таковам като... Ма не бе, не бе. Ма защо така правиш? Ма пусти му музика. Хелманс класик. Хелманс класик. Чист вкус на лютеница. Значи, 485 грама. Ако сте фенове на лютеницата, това е за вас. Защото е течна лютеничка, малко по-течна, такава финно смляна. Но има вкус точно на лютеница. Кетчупът не е толкова дали е хелти. Това е, да, реално идеята му е да подправя, защото едно време е била много гадна храната и са го измислили като подправка. Добре. Да, както сега са измислили мононатревия глутамат, който слагат много неща. Е, МСГ-то, между другото, което доказаха, че е чиста сол, между другото. Чиста сол, която ти... тя ти провокира, възбужда, провокира ти вкусовите рецептори, за да усещаш повече вкус. Не, седе още. Ето си яде още. Да, ако ти е много вкусно, ще си яде още. Ама... както ти каза, подправяш нещо, което не е достатъчно добро. Щом на пица слагаш нещо отгоре, като сос, това по италиански нещо означава. Първо обида към готвача, защото тя не е достатъчно добра и вие желаете да направите още по-добра. Което означава лоша работа. Значи италиански готвач вече е много сърдит. Въпросът е, че
като цяло кетчупите, братле, те са измислени като подправка за много различни ястия, които не да, са да, да, на вкус. Да, да, да. Сега също за пицата. Сега защото... в азиатската кухня MSG-то, те хора, които са фенове на YouTube и гледат, примерно Янкъл Роджер, това в азиатската кухня от стотици години хората ядат там само такова, разбираш. Това за азиатската кухня традиционно се слага монособия глутамат бъде. MSG, така наречено. А ти знаеш ли те, ако разберат, че ядат само гарнитурата, ще стане наставя световен глад? Така ли? Да, ориза, да. А, Георги Батгорги, Горги, колко е цената на 475 грамовият Hellmann's Classic Ketchup? Само скромните 6,99. 7 лева Моля. За героя. Сега ще ви обясня. Съставки. Доматен пулп. От 151 грама домати, използвани за приготвянето на 100 грама кетчуп. Слага се още също захарен, спиртен оцет, т.е. захар, спиртен оцет, модифициран от царевич на нишесте. Модифицираха, не, станахме изводи. Сол, подправки, лук, чесън, дофина, флис, карамфил. Ето, лютеницата на баба с картофи. Лютеницата на баба е вкусна. Пак, ама ако сте повече фен на лютеница, това си е вкусно. Така го определихме, така го усетихме. Добре, дай жаля. Второ място. Да. Второ място, драги. Второ място. Взема. Оберон. Оберон кетчуп, който имаше малко по-сладника вкус, беше хубав. Да. Но наистина беше малко по-сладникъв. Тоест има захар. Така, цената, бат Георги? За 500 грама? 2,89. 2,89, супер. Чакай са. 2,99, 2,59. 6,99, 2,89. Я да видим първото място, Жорка. Така, само секунда. Съставка. Също. 158 грама домати на 100 грама продукт, което значи ще се олицетворява на това. Вода, захар, натурален вино оцет, модифициран нишесте. Ма, няма как да го so, видим. Сол, антиоксиданти, същите лимони, киселини, идентични аромат, консерват, калиев сорбат. А, тук има само един консерват, калиев сорбат. Тук имаше понякога, някой имаше гуми, други имаше... имаше каучук. Абе, една 16-ка търсих аз, дали имам там във фабриката да мина да взема. 16-ка, да. 16-ка, да. Така че, Оберона, мисля, ето, че... Ето, виж какво става. 100% бех сигурен, че така ще стане. Хайнц бе, гледай си. Скамя хъмъс беше тогава. Хайнц! Хайнц, чу не взема малко кръсвасовка, пак сме скъпо продукция. Да, ние сме скъпо продукция. Чичови, Хайнц, томатите... А, чакай да не забравя да кажем, хора, днешният епизод е спонсориран от вас! Вие сте хората, ето ни спонсорирахте днес. Не, той е спонсориран от теб. От теб. Кой си ти? Ама не знаем името. Какво беше написал в... Постъпления, да. Много е важно да кажем, че ние имаме револют сметка отдолу под видеото, в която може да подкрепите канала и ние, както виждате, инвестираме в продукти за класации, в поръчки от тему и така нататък и можем да правим по-големи, по-интересни видеята заради вас. Само, че в револют, чакай само да спомена нещо. Много важно. Да. В револют, когато... ни изпращате пари от чужда сметка, пишете ни името, за да мога да ви ударим тук един шаут-аут в нашия канал. Благодарим на този, който беше първият официален спонсор на нашия канал. Жив и здрав да си, брат! Човекът постъпление! Жоро, аплодисмент! Да, ево, така, ево. Да, ево. Много сериозно ти благодарим. Сега кажи обаче какво е шаут-аут. Шаут-аут? Еми е така да кажем името, да го поздравим човека поименно в канала. Това за канали като нас, такива по 3000 абоната, още не е нищо, обаче като станем големи 5, 10, 15 милиона българи в канала на YouTube. Размножавайте се, българи, и трябва да станем 15 милиона в нашия канал. И тогава, като кажеш някой, ти си голям шаут-аут, това не знаеш какво е шаут-аут. Ти ще събереш всички българи по целия свят, фейн канал. То няма толкова силно по целия свят. А, баш, че има. 15 милиона. Ми то тук сме 6 и ако сметеш колко са имигрантите, такова си поне още 6. Аз съм убеден, че сме над 10 милиона в целия свят. Море. Море. Ама вече умешваме нещата. Да... Така, искам така, нещо важно. Да се върнем. А, нещо друго важно. Ли? Друго ли? Ми да, успях да кажа това, което искаш. Да, добре, ти го кажи. Ти каза, вие спонсорирате поръчки от Temu, обаче, естествено, когато дойде време за награди, а той ще дойде, още следващия месец, тези награди отиват при вас. Yes. Така че това, което ви изпращате, ние показваме, демонстрираме, оценяваме, правим ревю и съответно раздаваме на всички вас обратно. Така. Така. Колко пари е, Георги? 500. 7,59. Най-скъпият. За 7,59 получавате домати, 148 грама, от тях се извличат 100 грама кетчуп, оцет, захар, сол, екстракти, подправки, билки съдържат целина. Подправки. Няма царевично нишесте, модифицирано. Да, бе. Няма ли, верно? Ми пише, че няма. Не пише да го има. Верно, оцет, подправки... Що пише? Екстракт от подправки и билки.
съдържа целия. Би подправки после накрая. Подправки точка. Внимание, може да съдържа следи от подправки. Да. На пакетче от фъстъци, внимание, може да съдържа следи от... Извода от днешният епизод, между другото, както много често почна да се оказва в тия класации, което е интересен. Ние не го правим нарочно. Не. Видиш ли как става? Въпросът е, че както обикновено май се оказва, че цена-качество, второто място винаги излиза най... Да, защото това е за 2,89 мисля, че беше. 2,89 е жър, да. Обаче, да, на вкус. Като подправка. Обаче, ако сте малко по-ориентирани така здравословно, ще дадете повече пари за Хайнц, защото тук всичко има модифициранище, тук няма. Това искам само да подчертая. Както беше с лютениците, там първите едно-две места мисля, че нямаха модифицирано. Да, ние тук ги класираме по вкусови качества и като вкусово качество, okay. Това реално се оказа второ място като цена качество. Значи ти за колко са това? Три пъти мога влезнеш в тази цена, близо. За килограм и половина ще дадеш кетчуп, ще купиш, за да вземеш едно. Сега аз съм човек, който не ям първо и второ, ако ям е супер малко и рядко. Тоест, това няма да се развали скоро. И по-добре ще взема такова от време на време, си слагам и по-скоро за децата. Да, децата обичат кетчуп. Сега ще кажа, трябва да направим класация, сега сещам за течни шоколади. И ще обясня защо. Защото има един ничолята, който е 17 лева. И е количеството на нутела, която малкото нутела беше 6-7 лева, 8. Лошо ли ти стана? Спокойно ще вземи други ефтини там, нутела, но крема, нещо, това, да, Milky Way, какво беше? Чего горкия. Да, но там няма, както в нутелата, 70%, 80% пала мазнина, 30% сахар и 10%... Как да е, това е цял друг епизод, дето ще говорим за него в бъдеще, ще видите класация и на шоколади явно тук в канала. Ние ще мислим току-що. Това е. Благодарим, че бяхте с нас. Както казахме, второто място е най-рентабилно, първото място в случая е най-здравословно и да ви кажа честно и най-популярно. В смисъл кетчупа на Хайнц е най-популярният кетчуп. Мисля по цял свят, не само в България. Точка така. Точка така. Като... На някой изключим и Улинеза, която няма днес косаците. Улинезата ще се появи следващия път. Ай, тя си популярна в България, не по цял свят. Знам, нарочно го казвам. Не хвана ли? Благодаря ви до следващия път, че бяхте с нас такова. Георги, кажи чао на нашите зрители. Довиждане и до нови срещи. Да, и нови благодарим за постъпленията. Очакваме ви съвсем скоро след идния понеделник, петък, лайфа, наградите и така до края на света. Бъдете с нас, подкрепите ни, абонирайте се безплатно. До нови срещи. А, чао.